Идеята е вдъхновена от инициативата на Тони Енчев «От нас зависи». Той вече е реализирал два проекта, посветени на Васил Левски и Христо Ботев. И като цяло имаше доста голям отзвук, хората ги приеха доста при сърце и искат още. И за тях, нали, това, което аз видях като отзвук, е, че искат подобни неща на още повече видими места, още по-хубаво направене, още по-професионално направене, и смятат, че за града ни би било хубаво да си припомним наистина за тези герои и да са ни в съзнанието и да не ги забравяме, което смятам, че е много важно. С Тони се свързал общинския съветник Траян Тотев, който го запознал с предложението си общината в Русе да обособи места, където художници и автори на графити да творят улично изкуство по предварително зададена тематика. Няма да бъде нещо случайно, всеки човек, който реши да отиде да нарисува нещо, не. Това е много важно да го кажем на хората. Не е този тип драсканици, които ги виждаме навсякъде по улиците. Става въпрос за неща, които са направени от художници, мислени са през известно време, одобрени са и наистина в цялата градска среда ще стоят по хубав начин. И тази идея на Траян Тотев е точно такава, да се намерят подобни места, където на всеки човек да му е приятно да ги гледа и да няма недоволни хора. Аз като човек, който съм израснал тук и съм обикалял из целия град, знам, че има такива места, които даже примерно може да не са много приветливи към момента, обаче могат да се реновират за почти никакви пари и да изглеждат много добре и да са на места, в които просто цялата градска среда ще бъде много по-хубава с тях. Има такива места, могат да се намерят и още, но трябва да има желание в крайна сметка. Патриотичната тематика отдавна вълнува Тони, който смята, че трябва да има много места в градската среда, които да ни напомнят за национални герои, бележити личности и знакови събития от българската история. Той дори има идея, свързана с рождената дата на Васил Левски. Мислили сме си за входа на града от към София. Има една фасадна стена в ляво, като влизате в града. Тя е доста благоприятна за такъв тип неща. В момента е доста надраскана, но се реновира за почти никакви средства, може да се направи нещо готино. Идеята ми е сега за рождения ден на Левски на юли месец, 19 юли, да направим нещо подобно. И ако се получи, ще се радвам. Идеята на Траян Тотев предвижда, след като се определят местата за стенопис, желаещите да могат да кандидатстват с проектни предложения до Комисията по градски дизайн и реклама и при одобрение проектите да бъдат реализирани.